кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Традиционният коледен базар на община Сандански отново ще обедини малки и големи в една благородна кауза. Закупувайки красив, ръчно изработен предмет или лакомство от базара, всеки може да помогне. За тази годишната кауза разговаряхме с Албена Бугаринова, пиар на община Сандански. Коледният базар е част от програмата на община Сандански, като и тази година традиционно сме изключително щастливи, че можем да го проведем. Благодарение на участието на всички детски градини, всички училища, социалните услуги в община Сандански, всички се обединяваме в една изключително добра кауза и с паричките, които ще съберем, ще подкрепим семействата и дечица до 18 години, които са загубили през тази година един от родителите си от COVID. Призоваваме и каним всеки, който иска да закупи нещо хубаво за Коледа, да помогне, да подаде ръка и да дойде утре на площада в 16:30 часа. Готови ли са вече всички училища? Подадени ли ви са материалите, направени от тях? Да, всички училища се включиха и детски градини, разбира се, с голям ентусиазъм. Всички са готови и в очакване така да помагат. Това е традиционен базар за община Сандански, провежда се вече няколко години. Оправдават ли се очакванията ви от него като събиране на средства за определена кауза и най-вече доставяне на така едно коледно настроение в хората? Винаги са оправдани очакванията, когато е за една благородна и добра кауза. Аз искам да благодаря на всички, които се включват винаги с големи сърца, с много красиво направени неща за Коледа, с които украсяваме домовете си. И всъщност това е магията на празниците, да бъдем добри, макар и не само по празници, но пък това е един така много специален базар за нас. Ние организираме подобен и за Великден, който носи посланието на празниците, а именно да бъдем по-добри. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.